приятели, вали, има малко слънчици обаче там на църквичката, ама тя никога не е отворена, винаги е затворена, обаче гледката си струва. Айде, пак заваля силно. Май, трябва да си ходим вече. Чао. Да ви покажа и църквичката. Музей, пирамида. Това е френско-италианска къща. Аз нищо не виждам вътре да има. Форта Ронке се намира ето тук отгоре. Няма как да се види. Туристите ги няма, защото тук преди малко е валяло дъжд. Нали там, където бяхме, само капче. Впрочем, 7 градуса е в момента. И май трябва да дойдем с зимни дякита тук. Последни кадри от езерото Мончедизи от движение. Едно мармотче там се храни. Долу сме до стената, но водата все още е доста на ниско ниво. Когато е пълен, почти догоре се пълни с вода. Руси, леко руси и тук. Ето там има 7 такива, като шезлонги да се излегне човек. И там са направили 2 маси с пейки. Няколко стари къщички. Като последните години са взели на мазата.
Направили са пейки тук на стената. Ето влакчето, което е минавало тук и е свързало Франция и Италия. Между впрочем, веднъж се запознах тук с един, чието баба и дядо на времето са имали къща тук, точно на Мончанизио. Тук не е било езеро на времето, минавало е път, имало е къщи, имало е също така войници. И това е било италианска територия, но не знам по време на коя война то преминава в ръцете на Франция. И се е наложило да изселят всички италианци, да се махнат от тук, да напуснат домовете си. И ми разказва това момче колко трудно са го понесли баба му и дядо му да ги изселят от тук. Разбирам го, защото подобна е историята е на нашето потопено село Жребчево. А те не само, че са напуснали родните си места, но и са ги залели и е преминало и в територията на друга държава. А те са искали да останат в Италия. И отиват да живеят някъде в едно близко село, тук надолу, като се слезе. И всъщност той беше оттам. А пък работеше в Англия. Емиграцията и тук е голяма и води към другите държави, особено като си добре образован и имаш добра диплома. Да ви разкажа малко какво пише тук на тези табели. Значи легендата разказва, че Анибал е минал от тук с 37 слона през 218 година след Христа. Обаче, както ви казах, едва ли е било така, защото то се е само една легенда и няма намерени някакви... Нищо просто не е намерено като кости, останали от слонове, да кажем, от преминаването. Абсолютно нищо. През 1803 година, в следващите 10 години, Наполеон изгражда първият път, който може да се преминава с каруци. Лятно време се е преминавал с каруци, а зимно време са махали колелата на каруците и са ги превръщали в шини, така че пак се е минавало. Той също така изгражда 25 заслона между Суза и Ланслябург, като има по целия път изградени 75 кантониери, които служат за поддръжка на този път. Като в тези кантониери са живеели хора и освен това преминаващите пътници са можели да спрат там и да пренощуват. През 1866 година английският инженер Джон Фел започва строителството на железопътен път, който да свързва Сент-Мишел де Морен и Суза в Италия, като това се превръща в най-високия железопътен път в Европа, по който има 12 км галерии изградени за влака. През него са пътували около 100 000 пътници по това време, като императрицата Евгения и принципа на Галес, принца на Галес. Но тази железопътна линия има много къс живот, само 3 години, след което е изградена железопътната линия на Фрежус и бива изоставена.
винаги сме се мислили, че тая пирамида е църква, тъй като понякога сме чували камбанарията да бие, а то всъщност се оказва, че е музей, в който е пресъздадена историята от годините на Наполеон до наши дни. Не знам какво точно има вътре събрано. Когато ние сме влизали преди години, нямаше нищо. Може и сега да е видоизменено. Значи, тук пише, че са създадени първоначално две диги през 1902 и 1912 година и трета дига се създава през 1924 година, т.е. преди 100 години, по които ние сме минавали, когато има малко вода в езерото. И така, от малко натурално езерце, което е имало 50 хектара, то се превръща в едно по-голямо езеро от 270 хектара. През 1950 година енергийната промишленост на Франция, тогава вече след Втората световна война, тази зона преминава в ръцете на Франция и се решава да се построи нова джига, много по-голяма, за производство на електроенергия, да осигурява на долината Морейн, която се намира тук долу, зад планината. И така новата дига бива построена между 1962 и 1969 година. Стената, на която се намираме, е километър и половина и височината е 120 метра. Площта на новото езеро е 660 хектара с 315 кубически метра вода, като произвежда 480 милиона киловата в френските централи и 240 милиона киловати в италианските централи. Дължината на галериите, които отвеждат водата, са тук в района, са 80 км. Ето там има един път, който отива нагоре. И всъщност той стига до един от фортовете тук в зоната на Мунченизо. Форте Маламот се казва, който е висок, колко беше, 2900 и нещо. То е Ралтов. 2915 метра. После е този форт тук, който е съвсем близо до езерото, в който аз щях да пропадна веднъж, така че внимавайте, ако идвате тук. Това е форте Варизеле. Всъщност в зоната тук на Мунченизио има няколко форта. Форте Ронче или Ронча, който се намира над музея там, нагоре. Ето някъде в средата, сега ви го показвам. Къде се намира? Точно в средата. Той се достига за около половин час път. Отдолу. Ето това е форте Ронча. Това е казармата Маламот. Форте де ла Турла. Постационе ди Монт Фройд. Тук на това място са станали големи битки в 1945 година. Но най-накрая
стъпват италианците и след това преминава в френски ръце. Ето къде се намира форта Варзеле. Ние се намираме някъде тук близо. Това е стената. Това е форта Пата Кроча, форта Ронча, форта Ла Турла, форта Монтфройд. До тези тук пътя е 3-4 часа, за да се стигне до тях. Тук може би беше около 2 часа. Има много места, които ако имате здрави крака, може да ходите. Хубаво е, че са направили тези пейки тук с информация, която сега мога да ви я предам на вас. Да, малко слънчеце намръква ни, излиза, но все пак си е студен, 7 градуса. Това тук на среща беше метеорологична станция, предполагам, че все още е. А ето над него е форта. Като пътя до там е 20 на минути най-много. Ако избикаляте по пътя, може и 30. Аз не разбирам много от тези снимки тук и тези леди кранови деца ги сложили. Сигурно служат за изпускане на вода. Ето тук, къде е направен единия тунел, който отвежда водата към Италия. Работило се е тук и зимно време. Ето е стената, там се вижда. Едната къде е била, другата. И там отзад се вижда трета стеничка, по-малка, като мощче. Това мощче по-скоро. Явно това е по време на строителството на големия язовир. Вече Лаго, наричан Лаго или езеро, но то не е естествено. Тук сме ние, форте Варзеле. Тук минава път, който избикаля по цялото езеро, като обиколката е някъде около 25 км, както ви казах. Лятно време, през юли, тук се провежда маратон около езерото. Така също и горе, където са двете заведения, се провежда в една от съботите и неделите пазар, на където местни производители показват своята продукция, а така също се продават и неща за ядене, като хормаджи, сирена, салами, хляб, мармалати и така нататък. Ето тук се намират тези две по-големи заведения. Тук също има път, който слиза надолу и тук паркират предимно с камперите. А това е тук друг път, по който ние ходим. Ето до тук Кол до Петит Монченис или малкия Монченизио. И от тук вече се виждат много пътища. Много пътечки за трекинги в планината.
А тук са показали какво голямо разнообразие на цветя има в Алпите. То не е само тук, те са навсякъде. Еделвайс, алпийски еделвайс, 1000 видове растения има тук, се срещат в Алпите. Ето тези цветя в момента са цъфнали, те са едни от първите, но малко по-късно, когато цъфнат и останалите цветя, става един чуден прекрасен килим, разноцветен. Ето две алпийски гарги. Те са с жълти човки и червени крачета. Тази пейка с обяснителните записки е посветена на дейността тук, която се е развивала на Монченизио. Лятно време тук е имало около 65 семейства, френски и италиански, които са живеели в собствени или в такива наети планински жилища, като са отглеждали крави и са произвеждали формачо, сирени и масло. Като тук типовете сирена, които са се произвеждали, са типични. Са реблокон, тома, гровиера, серак, както и масло. Моето произношение може би не е най-правилното, но аз така го чета. А децата какво са правили лятно време тук? Те са залагали капани за лепри, се казват, едни малки зайчета или за мармоти. Или са хващали трота, пастърба в езерото. Всичко това те са го извършвали абсолютно нелегално. Хващали са рани, играли са игри в фортовете, в езерото и въобще са били в напълна свобода тук на езерото Монченизио. Имало е няколко места, които са били тип като хотел, да кажем, където хората, семействата са идвали лятно време на почивка тук. Имало е няколко хотела, кафета и магазини за стоки, които са се произвеждали тук на място. Като много интересно, италианци са идвали тук да купуват шоколад, тъй като в Италия шоколада е имал някакви такси и е струвал много по-скъпо, отколкото във Франция. Големите хотели са запазени и до наши дни. Дори те ги реставрираха напоследък, особено този в дясно, който е бойдисан в синьо. Но честно да ви кажа, там почти коли не съм видяла спрени, въпреки че виждам в момента, че има три светлини пред входа на бойдисания в синьо хотел. А къщичката черната в ляво, там беше гранична полиция първите години, като сме идвали. А малко по-надолу се намираше граничния пункт на италианците. Дори в малко по-наши дни от време на време затварят тук пътя и го проверяват,
за нелегално преминаващи, тъй като много от имигрантите, които идват от Африка, понякога преминават и по тези пътища тук. Това беше от Мончинизио за сега. Някой друг път ще отидем там горе на хората Варизеля да се разкараме, но когато е по-топло и слънчево. Сега е доста студено. Мисля, че е вече под 7 градуса паднало. И е време да си ходим. Чао, чао от Мончинизио! Тук има някакви конструкции. Но какво точно е било на времето, не се разбира. Щяхме да си тръгваме уж по-рано, обаче то после взе, че спря да вали. И така разходката се удължи. Една година, точно тук отдай това път, че сега къде го виждате, обаче имаше сняг. Още в началото на сезона беше и не беше се разтопил снега. И идва двама младежи с една кола. Германска регистрация. On the road пише на колата, с някаква кола off-road. И вече нашите сигурни, че ще минат през снега и ще се качат горе. Давам колата като задъна и повече не мръдна оттам. Един остана при колата, а другия тръгна надолу да търси помощ, да го измъкне. Сигурно доста се е наложило да ходи до близкото село и да търси някоя кола да го измъкне от там. Не знам какво е станало, защото ние си тръгвахме, а те останаха там. Видяхте ли катеричката? Ето точно на мръкване слънцето реши да се покаже, но ние вече слизаме от Мончинизио и се отправяме към Италия. Тук има на няколко къщички на завоите, които са част на собственост. Тук дори се вижда, че излиза дим от къщичката. Време на време собствениците идват тук. Колко е красиво със слънцето. Жалко, че днес нямаше слънце. Да видите Мончинизио в по-хубави цветове. Тук сме идвали много пъти зимно време, като колата се остава долу, до там беше изчистено, а тук, точно където минаваме, сме газили сняг под нас 5-6 метра, може би, сняг по този път. И нагоре по същия начин,
има и други опасни участъци тук, които са даже лавино опасни там до езерото Манченизио. Затова това е затворен зимно време парахуда. Като падне първия сняг и почне да трупа и край затваря го. До следващата година, докато не се изчисти, тук не може да се иде. Една година бяхме тук на 31 декември точно, през деня с съпруга ми. Теж, пусни го отгоре. Много хубаво беше. Ето тук, по този път дългия, се остават колите зимно време, когато има сняг. От тук нагоре, което минахме, не може. Не може да си ходи. Но не сме спали тук на 31-ви. Върнахме се и вечеряхме с родителите, сестра му, семейството, всички. Само че през деня си изкарахме един много хубав слънчев и спокоен ден. Дори беше много топло и не бяхме много облякани. Нямаше вятър, абсолютна тишина. Горе само сняг. И от време на време може само да се чуе леда на езерото, как каза пук, пук. Така, тук в ляво искам да ви покажа. Това е Роча Мелоне, но тя е малко в мъгла. Ето тук един от тунелите, където е минавал влака, все още има запазени. Тук там е някои участъци от тези тунели. Ниски са, явно са били ниски влакчетата. Все пак тук се е катерил влака до 2000 метра над морска височина. Няма как да го видим. Роча Мелоне. Ето тук беше италианската част на граничната полиция. Първите години имаше, след това вече дигнаха бариери и нямаше нищо. Ето го тук е другия по-запазен тунел, но има много други пропаднали. Той този тук е пропаднал, ето от сам е пропаднал. И така, приятели, това беше от днешната разходка от Манченизио. Един малко студен, но все пак приятен ден. Природата. Все пак е 2 юни и за първи път излизаме тази година, защото просто времето не позволяваше. Ето тук е една от многото кази, къщи кантониери. Тази е номер 25, а те мисля, че бяха 26. Ера 97. Това, което е останало. Така, значи тая кантонера, каза кантонера, която видяхме, номер 25, те са били реституирани, реконструирани от Мусолини по време на Втората световна война и са служили за работниците. Това е тук първото населено местенце, което минаваме. То се вижда много малко. Сега ще видите, има само една много красива къщичка тук. Тези кази кантониери са служили на работниците, които са поправили пътищата тук периодически, като са били оборудвани с стаи за спане, кухни, където работниците се е налагало да преспиват, а не са онези, които са съществували по време на железопътната линия. Те са били много-много по-рано. Тук е някой от тези хотели едно времешни изоставен. Тук е бар Ченизио. Но той винаги е почти празен. Още една каза кантониера. Още една розова каза кантониера. Тук са две даже. Ще кажа.
da kantonira. Eto tam gore roča melonima, ne može se vidjeti. Vrtaj. A gdje su te vedera do... Това тук е селцето Джальоне. Допреди малко имаше слънце, като дойдохме тук да снимаме и не се вижда. А това цялото е долината на Суза. Като там в дъното, точно в средата, което ви показвам, връхчето. Ех, тия моторетки, бе! Точно там се намира Сакра ди Сан Микеле. Това е един манастир на върха там на планината, който се е превърнал в символ на областта Пиемонте. Изключително красива гледка има от там, особено ако времето е ясно. Сега се вижда, но все пак не е чак толкова чиста видимостта. Ей, това куче и то пък не спря да лай. И коли, и моторетки. И разходката е към своя край. Камбаната на църквичката бие. Влизаме в Суза, което е единственото гранче в долината на Суза. То не е много голямо, но все пак е гранче. И на него е кръстено името на долината. Тук в ляво се намира реката Суза, се казва Суза, филмът бъл. Дора. А, Дора. Ръката се казва Дора. Тук има... Преди години бяха разкопали малко стари разкопки. Сега са направили много малко. Вляво се намира църквата и до нея има музей на изкуството. Арте Алпи Сакро се казва музея. И тук в дясно има едно малко гущарче. Лятно време, то е пълно с хора, но сега е студено и няма. И тук в ляво от нас се намира леката Дора. Която има доста вода в момента. И тук има още една църква. Къща там на върха винаги ми е харесала много. Исто каза. Сега дебения да са. Ето там на върха
средата е Сакра ди Сан Микеле. Там се намират криптите на италианските крале. Времето, столицата на кралете е била тук в Торино. След това тя се измества и те отиват да живеят в Рим. Какви цветове само намръквани. Впрочем, Италия последните години има много радари из населените места и камери. Така че имайте в предвид това, ако решите да пътувате из Италия. Глобите ще ви дойдат и в България. Ето тук да видите една оранжева стоянка на радар. Но има и в син цвят. Има и полицаи чакат по пътищата. Вече излизаме от зоната на слънцето. Влакчето. И стигнахме най-после до Сакра ди Сан Микеле. Няма как да ви покажа по-добре. Дора беше пълна и Сакра ди Сан Микеле се видя, но много за малко е така. Намираме се край едно от двете езера Авилиана, на Авилиана. Това е по-малкото. И точно в тази отсечка тук ми се случи нещо много интересно. Ходих да прибирам сина ми от стаж. Тук точно където минахме, беше право такова разстоянието и се връщаме по този път и една кола пред мен намалява, намалявам и аз и следващия момент гледам една овца насреща бяга, ма бяга средата на пътя буквално и аз викам сега трябва да измисля нещо да я спра, нали, българче съм, искам сега да помогна и взех да намалям аз и взех да отбивам така леко-леко в лявата част на платното срещу овцата, ама лека по лека и тя като видя и тя започна да намалява, намаля, обаче аз стоям край нея, към нея и тя така отива в лявата част на платното и аз също сменям посоката, отивам наляво да я притисна. Притисках я и в един момент тя нямаше вече на къде да отиде, там едно такова по-високо. Всъщност искаше да отиде, обаче нямаше на къде, защото то е една височинка такава. И там вече се спря. Та с колата на съпруга ми успях да спра една овца. А добре, че беше млада овца и ми беше някой вид. Шили. Защото са толкова непредвидими и могат да ти струшат колата. Затова и внимавах лека по лека, но вие не правете така. И така, това беше от днешната разходка от Енерото Мончинизио.
знае френски, мисля, че се казва Лак до Мончанис. Обаче не знам френски, така че френско говорящите имам една приятелка, ще ме извинява, но аз го произнасям така, както аз мога. И така, до следващата разходка. Чао, чао!